Може да бъде сега. Книгата е от две части. Първата част, така също пак с от играчка плачка сме я кръстили, в която проследяваме не само историята на хазарта, но и какво представлява въпросната хазартна зависимост и как се сформира при тинейджерите. И хазарта, кратката история на хазарта, това е в отделните части в началото на книгата, ги разглеждаме. Само тук сме ви приготвили, след като свърши представянето на книгата, едни малки специални подаръчета, защото, не знам дали знаете, но думата хазарт идва от думата зароби. Едно време хората са използвали заробите за решаване на своите житейски проблеми, като са се хвърляли зарчетата, за да си покажат дали трябва да вземат решение за дадено събитие или да не вземат решение, но с течение на времето заробите са станали първата всъщност игрална машина, така да кажем. И хазартната зависимост, виждате тук, че това е пристрастяването към игри в онлайн и наземни казина и всъщност говорим за едно сериозно психично разстройство. Тук искам да вметна нещо, защо всъщност хазарта в наши дни е толкова актуален. Актуален е поради наличието на интернет,